Здрасти, група! Аз съм Краси. Най-вероятно, щом сте ми фейсбук приятели, знаете кой съм. Така, днеска е неделя, 6 април, вали сняг в София, 25-та година. Всяка година април месец вали сняг, аз всяка година казвам, че ще вали сняг април, никой не ме слуша, но то си вали. Така че поздрави за тия с летните гуми, няма да се задържи, спокойно, колко ще му плащаш. Седя си днеска и си мисля дали да напиша някакъв пост. Не знам, имам някаква вътрешна потребност да направя нещо и реших, че с видео може би нещата ще се случат най-така асимилиращо бързо. Надявам се да вляза тук в 2-3 минути, за да не ви отекчавам. Да, какво? Днес ме вълнува въпросът какво значи да си бръмка. Бръмка е едно нещо, дето бабите плетат чорапите и първа бръмка, втора бръмка, так. И става един чорап. И сега аз се чудя, дали съм готина бръмка или не съм, в едно или няколко по-такива големи от мен неща, нали? И затова, когато имам възможност, когато имам време, желание имам огромно, се старая да бъда бръмка в машинките на разни по-така дейни хора от мен, които мислят много по-мащабно и които се борят с много по-големи проблеми, но аз се старая, каквото е възможно, да ги подкрепя. И сега ето тук имам вкъщи в хола, нали, на дивана съм седнал, както е ясно. Имам си гора. От праскови и от кайси. Представиш си колко яко? Ето тук има стотина дръвчета, може и повече. И тези дръвчета вчера бяха на НДК на Шадраваните, където едно момче с голяма визия реши, че ще засажда 5 милиона дървета преди там 12-13 години или 10, не съм сигурен, Никола, извини ме. И човека си върви по стъпките, прави всичко необходимо, за да осигури тези красавци по 2 метра. Значи тук стената е 2,58, това е едното, горе-долу, нали? Прасковка. И така, доколкото аз е възможно, участвам в неговото мероприятие. Да му подпомогна с моят труд и с желанието си. Тези дръвчета сладурски, аз не съм ги прибрал в хола в София, защото го познавам, нали, да ги... Така. Тези дръвчета ще бъдат дадени на друг готин човек на име Йонка. Йонка е жена, която храни 100 семейства през 2 месеца в най-западналия край на България, като ги радва с основни хранителни продукти. Тя има 43 или 48 продукта, които слага в хранителната кошница, която им предоставя. Плюс сега вече за Великден има яйца, има агнешки комплекти, благодарение на други добри хора. Има козунаци, разбира се, и мляко кисело и така да зарадваме тези възрастни пенсионери и хора, които са някъде там, Видин, не знам си къде, нали, смисъл, далечко и където нищо не стига. Вчера, благодарение на Никола, който ги осигурява тези неща и който нали, работи за това те да се засаждат и да се раздават на хората да засаждат бъдеще, ние искаме да помогнем на Йонка да зарадва хората, освен с най-първичното, нали, което за много хора в София е нещо така, и с нещо, което ще остане следа, ще даде плод, ще даде цвят, ще даде мирис, аромат, кайси, праскови, имаме една-две смокини там и така. Тези чувалчета, благодарение мой приятел от Владая, Марти, вчера ги влачихме от Витушка на НДК до Александровска болница. Значи те са 2 спирки с трамвая, нали? Който е с БМВ или нещо такова, няма да ги усети, ама ние сме пеша и тези чували не са малки. И си ги привлачих. Марти също е бръмка като мен. Не пита колко ще влачим. Въпросът му е, Краси, къде отиваме? Трябва да отидем до колата. Къде е колата? На 2-3 спирки. Добре. Влачи, става и влачи. И сега
Аз от тези дръвчета, които са тук при нас, освен които ще ги раздадем в Северозапада, живот и здраве, възрастните хора да им се радват, съм отделил на едни други хора, които имат пък друго сърцато усещане за живота и тяхна цел. Това е да подкрепят възрастните и гладните хора в София. Тоест да се опитат с своя труд да нахранят възможно много хора в неравностойно положение в София. И не само, но основно. И това го прави този човек, за който съм отделил тук една прасковка, защото той ме помоли, вика: Краси, ако имаш възможност, нали? И аз така направих, че да имам възможност да му взема тая прасковка и с най-добри пожелания от първия, който ми ги доставя Никола, през Марти, дето ми ги влачи, през мене в хола ми да седят известно време, аз да се грижа за тях, до след 7-8 дни или там, края на седмицата, 5 дни, той да има възможност на неговата къща или където и да е, да си я бодне тая праско и дай Боже след 2-3 години да хапне по един компот, ако може да с кюфтета, нали? Мони, ако обичаш. Та Мони, за когото с чисто сърце аз, нали така, като ме помолил, веднага реагирах. Мони е човек, който 25 години, ще повторя, 25 години, е част от организирането и създаването на една доброволческа солидарна кухня и до ден днешен той продължава да е начало на това мероприятие, което към днешна дата, 2025 година, всяка събота приготвя храна и доставя допълнителни продукти, някой път сирене, някой път салам, в зависимост от, нали, как са нещата, как са дарителите, какви възможности имат, на над 450 човек. Нали? Няма да ви обяснявам колко суровина е нужно да направиш една питателна манджа плюс още 3-4-5 продукта да осигуриш за 450 човека всяка събота. 25 години. Нали, защото ти можеш да отидеш и да пуснеш на просека 2 лева сега на чашката. Ама той човек, нали, 25 години. Та, какво се случва сега? За да зарадвам по някакъв начин хора, които са ми много близки на сърце, нали, аз включвам и Марти, включвам и еди кой си, и трети, и четвърти, и едно дръвче, една праскова, която съм отделил за Мони, дето храни хората 25 години. Една прасковка, сега ще ви я снимам, ама тук е пред мен, няма че не. Една от тези. Тя е тръгнала от едно семенце някъде в някакъв разсадник. Някой е засял. Друг е организирал това да поръча, за да могат тези хора, които ги засаждат, да имат стимул да го правят това нещо. Това нещо е дошло от, да кажем, от Горна Оряховица, това дръвче, заедно с много други, с десетки хиляди, защото Никола, за който започнахме разговора, тази събота вчера, раздаде безплатно 65 000 дървета. Не знам дали, това ако са 100 или 150, 65 000, нали, хола може да не стигне. Та, едно дръвче от тези от Горна Оряховица дойде до НДК. През още 3 човека, които пък може би някой е дал безплатен транспорт. Друг го е носил от някой доставчик. Трети го е опаковал. Това едно дръвче стигна до НДК. От НДК бе заделено за моя приятел Мони. Марти, моят другия приятел, го носи на гръб. 3 спирки с рейса. Без рейса, извинявам се. След което аз го прибрах, натопи го във вода, там грижа се за него, за да може, нали, докато се видим да му го дам. И това дръвче, дай Боже, в другата събота ще бъде засадено и така. Освен това има и друго дръвче, което пък ще засадим в кухнята в Дружба в София, където се случва това изхранване на тези 450 човека, което да ни напомня, че ние сме една малка какво? Бръмка от цялата тая глобална мрежа на доброто, която благодарение на такива хора, които всеки дава за останалите, на последно място мисля за себе си и който има визията да гледа напред и да гледа в мащаб,
помага на още десетки, стотици хора. Те дори един път да помогнат на някой на улица, дори за 2 лева, които споменахме, това се умножава по 1000. Така че, приятели, искам да ви кажа, че нищо, че вали сняг днес на 6 април 25-та година в София. Едни много хора, които са свършили много хубави неща, трябва да бъдат, как да кажа, не поощрени, трябва да бъдат последвани. Трябва примерът им да се вижда, да е по-скоро да се показва, за да могат да стигат до всички останали, които може би не знаят как биха могли да помогнат, но като видят един човек с визия, могат да го последват и дори да направите нещо свое. Така че благодаря на всички, които стигнахте тези 10 минути да ме гледате мене краси. Ако стане време за компотите, ще ги събера всичките споменати, да си направим по един компот и да отпразнуваме това наше съмишленичество заедно. Бъдете живи и здрави, мислете положително, не се оставите на новините, които ни облъчват. Мислете за родината си, мислете за децата си, мислете за бъдещето на не само на вас, а и на всички, които сме заедно на тази земя. Извън България дори, глобално. И може би, ако има повече такива хора, ще спрем всяка сутрин да ставаме с убийства, сакатлъци, пожари, немърливост и не знам си какво. Просто всеки от нас е длъжен да направи нещо, не само за себе си, а за всички останали и така неща ще се променят. Така че благодаря ви, че ме слушахте. До скоро и хайде на компотите!